Над 9 милиона лева от бюджетните средства на Община Стара Загора са блокирани в резултат на загубени съдебни дела и изпълнителни производства, което поражда затруднения в обслужването на текущите ангажименти по договори с доставчици. В бюджет 2017 година подробно са разписани ангажиментите към гражданите, Общинската програма, както и проектите, които Общината изпълнява. За да успеем да изпълним нашите ангажименти, както и да реализираме тези проекти, се налага да поемем такъв дълг, който ще бъде възстановен веднага след приключване на делата, които водим с изпълнителя на проекта за подобряване на инфраструктурата в квартал Железник. Блокирани са ни в пъти повече средства, отколкото реално дължим заради спора по една цесия, заяви в началото на проведеното обществено обсъждане кметът Живко Тодоров. Не можем да се откажем от тези дела в момента, защото в тях става дума къде да бъдат платени средствата, които общината дължи. Защото самият изпълнител тогава е посочил, че е извършил цесия, но ние считаме, че сме уведомени за нея след срока на плащане. Самият изпълнител е имал задължение към Напик АТБ. тук влизаме в спор и е важно този казус да бъде приключен законосъобразно, допълни той община Стара Загора ще поеме дългосрочен дълг за ликвидиране на последствията от форс-мажорни обстоятелства в размер на 6 милиона лева. По време на общественото обсъждане главният финансист Цанка Ганева представи подробности за параметрите на дълга и предназначението на средствата. Тя съобщи, че за ремонти на тротуари, асфалтиране на улици и благоустряване на междублокови пространства общината дължи приблизително 2 милиона и половина лева, а за още 3 милиона и половина лева са възложени на изпълнители и ще бъдат завършени до края на 2017 година от Ганева. Тук влизат както ремонти на уличната мрежа в града. Кръговото кръстовище под стадион Беро е на болевар Руски, болевар Митрополит Методий Кусев, улица Александър Батенберг, улица Стефан Караджа, улица Граф Игнатиев, улица Ангел Кънчев, улица Капитан Петкова и Вода, улица Никола Икономов, улица Западна, така и на междублокови пространства, паркинги и тротуари, на улица Свети Княз Борис, улица Димитър Подвързачов, улица в квартал Зора, квартал Железник и селата Змеево, Калитиново, Богомилово, Борилово, Слада Кладенец, Дълбоки, Братя Кунчеви, Руманя и други. Дългът ще бъде погасяван със собствени бюджетни средства в до 60 месеца, но не по-късно 31 май 2023 година, с възможност за пресрочно погасяване, стана ясно по време на обсъждането. Община Стара Загора ще реализира и два проекта, финансирани по оперативна програма Региони в Растеж 2014-2020 година за реконструкция, и модернизация и въвеждане на мерки за енергия и на ефективност за сградите на професионалната гимназия по ветеринарна медицина Иван Петрович Павлов и търговската гимназия Княз Симеон Търновски на обща стоеност близо от 2 милиона и 800 000 000 лева. Двете училища учат около 1300 ученици, работят над 100 преподаватели и над 50 души непедагогически персонал. Ще бъде обновена материалната база, осигурена възможност за целодневна организация на учебния процес и осигурени помещения за извънкласни занимания. Това ще увеличи броя на учениците с достъп до качествени образователни услуги и делът на модернизираните образователни институции в Стара Загора. За мостово финансиране на изпълнението на проектите общината ще поеме дълг в размер до 560 000 лева. Крайният срок за издължаване е не по-късно 31 декември 2018 година с възможност за пресрочно погасяване. Директорът на Търговската гимназия, княз Симеон Търновски, Снежана Танева, припомни, че благодарение на усилията на кмета Живко Тодоров и проведените успешни преговори с собствениците на част от сградата, общината успя да я откупи от тях, благодарение на което е възможно изпълнението на този проект за обновление на първото професионално училище в региона. Председателят на Обществения съвет към гимназията Златко Генчев отбеляза, че в него трябва да се предвиди изпълнение на климатична инсталация и комуникации, както и ново обзавеждане. Кметът Живко Тодоров обясни, че ще бъдат предприяти стъпки за полагане на съответните кабели при ремонта, за останалото ще бъдат заложени средства в бюджета за следващата година. Очакваме да успеем да си върнем блокираните средства след разплитане на сложния юридически възел. Освен тези 4 милиона и 800 хиляди лева, които на практика са загубени по самото дело, останалите блокираните общо близо 10 милиона лева ще бъдат Възстановени в бюджета на общината, заяви по повод въпрос на гражданин за хода на делото кметът Живко Тодоров.